Добре, ай сега нещо сериозно. Към нас, скъпи приятели, се обърна за помощ вокалистката на популярната група Deep Zone, Нелина, която е станала жертва на тормоз в мрежата. Нека да видим. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Бой Ваклинов. Потърси ни вокалистката на популярната група Deep Zone, Нелина. Кажи, защо се обърна към нас? Защото в живота ми се появи човек, който не е спирал да ме тормози от 4 години, който се криеше за името Емил Марков, който продължи да коментира навсякъде, под всякаква форма, коментари, свързани с мен. Освен под името Емил Марков, той има и други профили, прави се на дете, прави се на жени, прави се на мъже, прави се на хейтери, като пусне нова песен с групата, примерно, коментира отвратителни неща, сваляни авторитета по всякакъв начин. Прави се на деца да влиза в детските чатове, които правят фенчетата ми, за да може да вижда какво става там. Ето хейтери, такива негативни коментари завинаги има, колкото да са ви готини песните. В случая се касае за по-сериозен проблем. В случая да. Той ми пише гнусни, перверзни, цинични коментари и ми навлиза страшно много в личното пространство. Ето и част от коментарите, изпратени до певицата. За обществото си злокачествен тумор. Левкемия на два крака. Такова коварно к***ско зло не трябва да го има. Все ще се видим с тебе, ама нека да е изненада кога и къде. Наумя ли си да е б***коя, значи край. Аз обичам сочни си, ама и твоя мършевия ще ми свърши работа. Като ти го тупам, ти се не в гъб, не чакай нищо добро. Нали, той казва, че ще изнасили. Uh-huh. И при това е доста сериозно, доста притеснително. Този човек ми звучи като психопат, който има очевидно лоши намерения. 4-5 пъти съм подавала жалба. Накрая станаха нещата. Извикаха го в полицията. Се подпише, че няма повече да ме притеснява. Както и се подписа, че всички тези профили. Той си е признал пред органите на реда, че той се крие за всичките тези профили, да, от които те заплашва. Са над 60. И още не също вече ми писа веднага, когато се прибра. Детето ми, без да искаш си направила нещо, което може да коства нещо и на теб, и на инспектор. Друг път не ритай срещу човек, който е работил като журналист и чийто баща близо 30 години е бил офицер в МВР. Добре, не се ли страхуваш? Той човек ти пише отвратителни неща. Страхувам се, да, понеже той знае и личния ми адрес. Само да те питам, дали съм записал точно квартал в блок пред последния вход с бялата врата. Колкото разбирам, той следи всеки твой ход. Абсолютно всичко следи. Абсолютно за 4 години, не знам дневник ли си води, но всичко знае за мен кога, къде съм казала, с кого съм била, какво се случило. И той ти е писал още когато си била на 16, когато си била непълнолетна. Казвам се Нелина Георгиева, на 16 години, в град Казанлък. А той е на 47. Вашите, какво мисли по въпроса? Той притеснява и тях. Притеснява и тях, притеснени са също за мен и искат тот цирк вече да спре. А ето какви съобщения е изпращал въпросния господин на майката на Нелина. Дъщеря ви е някакъв хибрид между малко дете и голяма ку***. Тъй като той знае всичко за мен, аз се притеснявам, че може да изкочи от някъде. Той се заканва също, че никога няма да ме остави. Това е нещо много сериозно и искам да живея вече нормално. Искам да спре. Обещаваме ти да направим всичко, което зависи от нас, за да се случи това и повече да не живееш страх. До тогава се пази. Скъпи приятели, очаквайте срещата ми с психопата, който тормози Нелина, защото това не може да продължава вече така. Това е за сега, за господаря на ефира, това съм аз, Бой Ваклинов. Аз имам някакви подозрения, коя ви е любимата певица. Скъпи приятели, това, което се случва с Нелина, е доста притеснително. Май господинът с 60-те профила хич не се стряска въпреки намесата на полицията. Голям не пуки сме, господин Василев. Пич ти му пука. Още в понеделник, скъпи приятели, Боби Ваклинов ще ни покаже освен 60-те профила на виртуалния насилник и истинското му лице. Не пропускайте!